пак ще кажеш, че това е конденс, нали? Гледайте как се растила. И вижте на там вече какво става. Тъпо той, че и аз го дишам тук, ама и в България не съм, пак е същата работа. И вижте как по диагонал го правят, не на квадрати, а по диагонали. Чай, че тук има някакви камери. Его е там сега. Два самолета виждам от тук. Три всъщност. Айде някой да ми каже, че това е конденс. Ще се скъсам от смях. Ще се скъсам от смях. Песента е точно като за това. Въпреки, че пее, нали, за мен е парче лово само трябва, ама тук си спестяват ловото,
пръскат ни с... Може и лово да има. Наночастици са на алуминий, бари и стронци. Много гадости има вътре в това. Няма се изненадам да има и лово. Ей, вижте как са се усукали кондензите. Кондензите. Ело, е тук вече се... Нали, тук по-рано е пръскано и вече е станало направо на мъгла. И това бавно, бавно за една седмица ще слезе долу и ще го издишат хората. Ей, кондензните пари там. И така. Тъпото е, че нищо не мога да се направи. Сега влиза в сила тук забрана. Долу до Милюс има забрана за изпреварване на камиони. Всъщност тук е за 22 км. Ама има там един участък къс, къде е разрешен и после пак е забранен. Ами на то поляка мога ли да го изпреваря? А, Вандът, гледайте кондензът и какви готини горе на това. Крепости има на тоя връх и е там горе, ама не се скина на камерата си. Това са такива от средновековието крепости. Всъщност и това е голяма конспирация. Никой не знае точната история. Не ми се говори сега по тази тема. Ай, Вандът, кондензът ще кръсти това клипче сега.